Здравейте, аз съм Десислава и съм HR менеджер в Endeavor. Работим заедно с SoftUni по една наша ключова задача в компания като Endeavor, която е технологична и която работи изключително много и разчита на младите талантливи хора, които да случват нашия бизнес, така да се каже. Кариерният център на SoftUni, изобщо като цяло SoftUni като партньор, имаме вече история с тях, от 4 години работим заедно. И през това време сме се сработили до такава степен, че вече познавайки достатъчно един друг, много, много добре, много полезно и много по-кратък е пътя между това кандидатите, правилните кандидати да достигат до нас, ние да успяваме да се срещнем с тях и те успешно да преминат през нашия процес на подбор, който е сериозен. Ние сме го разделили в 3 етапа. Но благодарение на това партньорство и на информацията, която сме споделили и на опита, който имаме, голяма част от кандидатите, които биват изпратени при нас и които ни биват препоръчани, се случва така, че с тях стигаме до сключване на договор и започваме да работим заедно. Нивото на студентите, които идват от SoftUni, често е доста високо, така спрямо нашите стандарти е задоволително, тъй като, както споменах, нашия процес на подбор е разделен на 3 етапа, два от които са свързани с проверка на техните технически знания и умения, професионални качества. Им даваме задача, която е реална, така че минавайки през нея успешно, ние отчитаме, че те са подготвени да започнат при нас един процес, който освен обучение е свързан и с работа по реални проекти почти от самото начало. Опитваме се да не превръщаме процеса в онбординг в едно безкрайно минаване през процеси, процедури, видеа и много информация, която е така в такъв вид, който само да се възприема. При всяка възможност включваме колегите в различни проекти, за да могат те да ускоряват процеса на научаване и на навлизане в компанията. Мога да кажа от опита си до тук с срещи с студенти, които са студенти на SoftUni. От значение, и ние напоследък започваме да обръщаме така голямо внимание на това, са резултатите, които са постигнали до момента студентите в техните индивидуални и групови така изпити и проекти. И забелязваме абсолютно така корелация между високите резултати и високите резултати на както и на входните интервюта, както и при навлизане в реалната работа. Тоест, за нас е от значение да подберем правилните кандидати, които успяват с постоянство да постигат високи резултати. За да улесним процеса на онбординг, за един човек, често и нашите студенти, нашите колеги са с малко или с почти никакъв професионален опит, за тях е важно да свикнат изобщо с концепцията на ходенето на работа, работата в екип, с задачите, с крайните срокове, с комуникацията и това за тях често е един нов свят, за който те не си дават сметка. Опитваме се този процес да го направим колкото се може по-лек и по-бърз, за което така определяме един от колегите, който да върши работата на ментор, но не по смисъла на ментор като някаква така дистанционна фигура, която напътства, а по-скоро като някой, който е първия така контакт, който новия колега би могъл да има по всякакви въпроси, както и да го подкрепя чисто в ежедневните му задачки и справянето с нашите вътрешни така наречени майлстони, с които проверяваме напредъка на нашите